Шримад Бхагаватам 10 песен, 16 глава, която се казва Кришна наказва змията Калия. В тази глава се описва как Бог Кришна покорява змията Калия в езерото, което било свързано с реката Ямуна. И как показа умилостта си на Калия, когато в отговор на молитвите на дадени от съпругите на Калия Нага Патница. За да възстанови чистотата на водите на Ямуна, които били замърсени от отровата на Калия, Бог Кришна се качил на едно кадамба дърво на брега на реката и скочил във водата. И това се затегна. И тогава той започнал безстрашно да си играе, да плува във водата, като полудял слон. Калия не можел да търпи това нарушение на личната му обител и змията бързо отишла при Бога и го охапала върху гърдите. Когато приятелите на Кришна видяли това, те припаднали. По това време всички зли поличби се появили във Раджа. Такива като земетресения, падане на звезди и треперене на различните леви крайници на тялото. Жителите на Бриндавана си помислили, днес Кришна отиде в гората без Баларам. И така, че ние не знаем какво е това велико нещастие, което може да го е сполетяло. Мислили по този начин, те намерили пътя, по който Кришна е вървял, за да достигне до брега на Луна. Как го намерили, знаете ли? Следели къде са стъпките, отпечатъка на стъпките. Нали сутринта четахме ли кога беше? А това беше. Вчера. Всъщност, нозете на Кришна имат определени знаци и те гледали, защото се казва, че в Вриндавана всички жители, никой не, където има отпечатъци от стъпките на Кришна, никой не стъпва от гората. И там, където хори Кришна, всички виждат. И така посъди доста далеч било всъщност, където има. Но те трябва да отидат и да намерят. И в водата, така, мислейки по този начин, те открили стъпките на Кришна на брега на Ямуна. Във водата на езерото, което било свързано с реката. Във водата на езерото те видяли Бог Кришна, който бил същността на техния живот и бил хванат в обвит от тази черна змия. И жителите си помислили, жителите на трите свята, жителите на Вриндавана помислили, че трите свята се изпразват. Става пусто. И те всички се подготвили да влязат на водата. Но Бог Баларам ги спрял, казвайки, знайки добре могъществото на Кришна. Тогава Бог Кришна, виждайки колко са притеснени неговите приятели и роднини, разширил своето тяло много и накарал на сила змията да отпусне своята хватка и да го освободи. След това Богът започнал игриво да танцува върху качулките на змията. С това удивително красиво танцуване, Шри Кришна успял да... Той стъпал върху хилядите глави на змията и така и отслабил силата. Увръщайки кръв от устата, Калия най-накрая разбрал, че Кришна е изначалната личност, Бог на Рая, духовният учител на всички подвижни и неподвижни същества и приел послон при него. Виждайки колко бил изморен Калия, неговите съпруги Нага Патница се поклонили в лотосовите нозе на Бог Кришна. Тогава те му отдали различни молитви, надявайки се да
постигнат свободата на своя съпруг. Казвали те, правилно е, че ти си наказал нашият жесток съпруг и го довери до това състояние. Наистина, чрез твоят гняв, той постигна най-великото благо. Какво благочестие трябва да има Окалия в предишния си живот или предишните животи? Днес той успя да държи върху главите си праха от лопсовете ти нозе. И така постигна това, което е трудно постижимо дори и за майката на Вселената, богинята Лакшми. Моля те, прости оскърбленията на Калия, които той извърши от невежество и му позволи да живее. Удовлетворен от молитвите на Нага Патните, Кришна освободил Калия, който постепенно си възвърнал сетивните и жизнени сили. След това Калия трудно говорейки, признал за оскърблението, което извършил, и накрая той отдал много молитви на Кришна и казал, че бил готов да приеме неговата заповед. Кришна му казал да напусне Ямуна заедно с семейството си и да се върне на острова Раманака. Текст първи. Шри Шука увача. Вилокя душитам Кришнам Кришна Кришна Хина Вибху Тасе Вишудхиман Вичан Сарпантам Удавасаят. Шукадев Госвами каза: Бог Шри Кришна, върховната божествена личност, виждайки, че реката Ямуна е замърсена от черната змия Калия, пожелал да почисти реката и така да, Богът го наказал. Цар Парикши попита: О, учени мъдрецо, моля те, обясни ми как върховната личност е наказал змията Калия в прекрасните води на Ямуна и как станало така, че Калия живела там толкова дълго. 3. О, Брамана! Безграничната върховна божествена личност действа свободно според собствените си желания. Кой може да бъде удовлетворен, когато слуша или да бъде да се насити, да слуша нектара на великолепните забавления, които той извършил като пастирче на Вриндавана. 4. Шри Шукадев Госвами каза: В реката Калинди, Ямуна, имало езеро, което било обитавано от змията Калия, чието огнена отрова постоянно бълвала и отравила водите. Наистина, отровните пари, които създавал, били толкова отровни, че дори птиците, които летели над замърсеното езеро, падали в него. Пояснение. В тази връзка ачарите обясняват, че езерото на Калия било установено настрани от главното течение на реката. В този случай водите на Ямуна ще ли да били отровни дори в градовете като Матура и другите места по течение. 5. Вятърът, който духал над това смъртоносно езеро, носил капчиците от вода на брега. Просто когато докосвали този отровен ветрец, всичките растения и създания на брега умирали. Пояснение. Думата стира, неподвижни същества, се отнася до различните видове зеленина, която включва дърветата, а джангама се отнася до подвижните същества, като животни, земноводни, птици и насекоми. Шива Шидарасвами е цитирал по-нататък описанието на това езеро от Шри Хари Вамша. Там се казва, езерото било доста обширно. 8 мили по дължина в някои от местата и дори полубоговете не можели да го прекосят. Водата в езерото била много дълбока и като
като дълбините на океана и не можело да бъде развълнувано. Приближавайки се, да се приближиш към езерото било трудно, защото неговите брегове били покрити с дубки, в които живеели змиите. Навсякъде около езерото имало мъгла, която била създадена от огъня на отровата на змиите. И този мъгъщ огън можел веднага да изгори всяка тревичка, която падала в водата. На 8 мили около езерото цялата атмосфера била изключително неприятна. Шива Саната на Госвами казва, че чрез мистичната наука на Джала Стамба, правенето на твърдите предмети от вода, съправенето на твърдите предмети от вода, Калия бил построил своя град в езерото. 6. Бог Кришна видял как змията Калия била замърсила Ямуна с изключително силната отрова. Тъй като Кришна е дошъл от духовния свят, за да победи завистливите демони, Богът незабавно се качил на върха на много високо кадамба дърво и се подготвил за битка. Той стегнал своя колан, ударил се ръцете и скочил в тронната вода. Според ачарите, Бог Кришна също си вързал и косите, преди да се подготви за битка с Кали. 7. Когато върховната божествена личност скочил в езерото на змията, змиите, които били изключително възбудени, започнали да дишат тежко и още повече да замърсяват водата с отровата си. С силата на влизането на Бога в езерото причинило то да прелее на всички страни и тези отровни вълни преляли в околните земи, които стигали до продължение на 100 лъка разстояние. Това не е удивително, защото Върховният Бог притежава безгранична сила. 8. Кришна започнал да плува в езерото Калия като господаря на слоновете. Въртял своите мощни ръце и правил водата да се разписква по най-различен начин. Когато Калия чул тези звуци, той разбрал, че някой е навлязал в неговото езеро. Змията не можела да изтърпи това и незабавно се приближила. Пояснение. Според ачарите, Бог Кришна създал удивителни музикални звуци във водата, просто като пляскал с ръце в нея. Музика. Де Калия видял, че Шри Кришна, който носил жълти купринени дрехи, бил много деликатен, тялото му било много фино. Неговото привлекателно тяло сияело като светещ бял облак. Гърдите му имали знака на Шриваца и усмихнатото му лице било изключително красиво и неговите нозе наподобявали красивия плотосов цвят. Богът си играл безстрашно във водата. Въпреки тази прекрасна гледка, завислия Калия с злоба го хапал по гърдите и тогава незабавно го заобиколил със своите пръстени, направил да около него няколко пръстени. 10. Когато членовете на пастирската общност, които били приели Кришна като тяхен най-близък приятел, видели той, че бил хванат в клопката на Калия и че бил
обездвижен, те били изключително обезпокоени. Те предложили на Кришна всичко. Самите собствения си живот, семействата, богатството, съпругите и всички свои удоволствия. Виждайки Бога в хватката на змията Калия, тяхната интелигентност била объркана от печал и скръп и страх и те падали на земята. Пояснение. Шива Санатана Госвами обяснява, че пастирчетата заедно с някои от мъжете и фермерите, които се случили да са там, наоколо, и били също предани на Кришна, паднали на земята също като дървета, които били, на които корените били отрязани. 11. Кравите, воловете, теленцата в огромна болка почнали да викат жално към Кришна. Съсредоточавайки очите си върху него, те стояли неподвижно в страх, сякаш готови да заплачат, но от шок, но твърде шокирани, за да оставят сълзите им да текат. Представете ли си? Всички хора припаднали, а кравите и теленцата само гледали. Без дори да са способни. Цепенени гледали, без да могат да заплачат дори. Във Вриндавана имало три, тогава видели три вида страшни поличби. Тези на земята, в небето и по телата на живите същества, които подсказали незабавна опасност. Пояснение. Според Шила Шридара Свами, поличбите били следните. Земята се потресала, в небето имало падали метеори, а по телата на създанията имало треперене, като че ли като треперенето на лявото око и други части на тялото. Тези поличби показвали незабавна опасност. Трепери лявото част. Да. Виждайки тези неблагоприятни поличби, Нанда Махарадж и другите пастири се оплашили, защото те знаели, че Кришна отишъл да пасе кравите този ден без своя по-голям брат Баларам, тъй като те отдали своите умове на Кришна, приемайки го като самия техен живот, те не знаели за неговата велика сила и могъщество. Така те стигнали до заключението, че неблагоприятните поличби означавали, че той се е срещнал със смъртта. И те били поразени с печал, скръп и страх. Всички жители на Вриндавана, включително децата, жените и възрастните, си помислили за Кришна, както кравата мисли за беззащитното си малко теленце. И така тези бедни, страдащи хора се втурнали извън Вриндавана с намерението да го открият. Върховният бог Баларам, господарят на всички, на цялото трансцендентално знание, се усмихнал и не казал нищо. Когато той видял жителите на Вриндавана в такова притеснение, тъй като той знаел за изключителната сила на по-малкия си брат. Пояснение. Шри Баларама е пълно проявление на Бог Кришна и затова не се различава от него. Те са всъщност същата абсолютна истина, проявена в две форми. Споручила Вишвана Чакраварти Такур, Бог Баларам се смеял, защото си помислил, Кришна никога не... Какво си помислил Баларам? Кришна никога не си играе с мене в моята форма на Шешанага. Но сега той си играе с тази обикновена материалистична змия Калия. Затова се усмихна. Въпросът може да възникне, защо Кришна и Баларам позволили на техните любящи предани да страдат толкова много, докато Кришна временно бил стиснат в пръстените на Калия. Трябва да помним, че тъй като жителите на Вриндавана били напълно освободени души,
те не изпитвали материални емоции. Когато те видели своя любим Кришна в тази очевидна опасност, тяхната любов за него още повече се усилила до крайна степен. И така те напълно били потопени в екстаза на любов към, за него. Цялата ситуация трябва да бъде разбрана от духовна гледна точка, защото иначе няма как да я разберем. 17. Жителите се втурнали към брега на Ямуна, търсейки техният най-скъп Кришна, следвайки пътят на неговите стъпки, които показвали тези уникални знаци на върховната божествена личност. 18. Отпечатъците от нозете на Бог Кришна, господарят на всички пастири, били лотосов цвят, как се казва, ечемичен стрък, пръчка за слон, светкавица и флаг. Мой скъпи Парикшит, Да. Мой скъпи Парикшит, виждайки тези отпечатъци по пътя, заедно с отпечатъците на кравите, жителите на Вриндавана бягали с голяма бързина, следвайки тези стъпки. Пояснение. Шива Санатана Госвами коментира следното. Тъй като Бог Кришна преминал по пътя преди някакво време, защо тези стъпки, които били заобиколени от стъпките на кравите, мастиричите и така нататък, не били разбутани от, или изметени. Защо неговите отпечатъци не били също така закрити от това на зверовете, птиците и всички други същества в гората на Вриндава? Отговорът е тук показано думата Виш Пати. Господарят на цялата общност на пастирите. Тъй като Бог Кришна е истинското богатство на всички живи същества, всички жители в гората на Враджа много внимателно запазвали неговите отпечатъци от стъпките като истинско богатство, като самите украшения на земята. Така нито едно същество в Вриндавана никога не стъпвало върху отпечатъка от стъпките на Кришна. 19. Докато те тичали по пътя, по брега на река Ямуна, те видели отдалеч, че Кришна бил в езерото, неподвижен, хванат в пръстените на черна змия. Те после видели, че пастиричите били паднали в безсъзнание и че животните стояли около всички страни, плачейки за Кришна. Виждайки всичко това, жителите на Вриндавана били завладени с скръб и объркване. Пояснение. В голяма тъга и паника жителите на Вриндавана се опитали да открият къде, дали Калия на сила е дръпнал младият Кришна от брега във водата или дали Кришна самият е скочил във водата и е паднал в хватката на змията. Те не могли да разберат нищо за ситуацията и приятелите на Кришна, тъй като били в безсъзнание, нямало как да им кажат. Кравите и теленцата плачели за Кришна и така цялата ситуация била завладяваща и създава състояние на шок и паника сред жителите на Вриндава. Когато младите гопи, чието умове постоянно били привързани към Кришна, безкрайният върховен бог, видели, че сега той бил в хватката на змията, те си спомнили неговото приятелство, усмивката му, погледите му и разговорите им с тях. Горейки от непоносима мъка, те видели, че за тях целият свят станал пуст. Въпреки, че възрастните гопи
усещали също толкова болка и плачели обилно, те трябвало на сила да задържат майката на Кришна, чието съзнание било изцяло погълнато върху нейния син. Стоейки като трупове, с очите им, гледащи неговото лице, тези гопи, всяко от тях започнал да си припомня забавленията на скъпия Кришна. Когато Бог Баларам тогава видял, че Нанда Махарадж и другите пастири, които отдали животите си на Кришна, започнали да влизат в езерото на змията. Като върховна божествена личност, Бог Баларам съвършено знаел действителното могъщество на Кришна и затова той ги спрял. Шрила Санатана Госвами обяснява, че Бог Баларам ги спрял, като им казал на тях и на други, и също така физически ги задържал. И въпреки това, други се. На други той погледнал с усмихнато лице. Те били обаче опечалени от ситуацията и били готови да дадат живота си за Бог Кришна, като влязат в отровното езеро. 23. Богът останал за известно време в хватката на змията, имитирайки поведението на обикновен смъртен. Но когато той разбрал, че жените, децата и другите жители на Гокула били в толкова силна болка заради любовта си към него, че за него техният подслон и цел на живота, той незабавно се освободил от захвата на змията Кали. И тези обръчи били разкъсани от разширяването на тялото на Кришна и Каля го пуснал. С огромен гняв, змията тогава вдигнала своите качулки високо, своите глави и дишала тежко. Неговите ноздри изглеждали като съдове за готвене на отрова. И очите му неговото лице изглеждали като факли. Така змията гледала към Бога. 25. Отново и отново Калия облизал своите устни с тези двойните си езици, докато гледал Кришна с поглед изпълнен с ужасен отровен огън. Но Кришна игриво заобиколил змията, също както Гаруда си играе с змия. В отговор Калия също започнал да се движи, търсики възможност да охапе Бога. Пояснение. Бог Кришна се движил около змията толкова опитно, че Калия не можел да намери възможност да го ухапе. Така змията била победена от трансценденталната способност на Кришна. 26. И по този начин, като отнел силата на змията със своето постоянно заобикаляне, Шри Кришна, източникът на всичко, натиснал надолу змията и се качил на широките глави. Така Бог Шри Кришна, изначалният господар на всички изкуства, започнал да танцува с неговите лотосови лозе, дълбоко почервенели от докосването на безбройните скъпоценни камъни по главите на змията. Шри Хари Вамша казва: Шира са Кришна джаграха са хастенава на мая. Кришна хванал главата на Калия със своята ръка и е натиснал на сила надолу. Повечето хора в този свят
всъщност не искат да се поклонят пред върховната истина. Абсолют. Върховната личност, абсолютната истина. В това замърсено състояние, наречено материално съзнание, ние, обусловените души, се възгордяваме от нашата незначителна позиция. И така не желаем да се поклоним, да склоним глави пред Бога. И въпреки това, също както Бог Кришна насила натиснал главата на Кали надолу и така го покорил, енергията на Върховния Бог във формата на непреодолимото време убива всички обусловени души и така ги накарва на сила да поклонят арогантните си глави. Да. Ние затова трябва да изоставим из тази изкуствена позиция на материален живот и да станем верни слуги на Върховния Бог и с ентусиазъм да се поклоним в лотосовите нозе. Шива Вишванатха Чакраварти Такур обяснява, че лотосовите нозе на Кришна били червенели като мед, тъй като заради техния контакт с безбройните скъпоценни камъни по главата на Кали. Бог Кришна, чието светещи червеникави нозе, Бог Кришна с тези светещи червеникави нозе, започнал да демонстрира своите артистични способности, като танцувал върху постоянно подвижните по подвижна повърхност на главите на Калия. Това необикновено проявление на танцуващите способности било предназначено за удоволствие на жените във Вриндавана, които в този момент на взаимоотношенията си с Кришна били влюбени в него. 27. Виждайки Бога да танцува, неговите слуги в райските планети, гандарите, сидрите, мъдреците, чаралите и съпругите на полубоговете, веднага пристигнали там. С огромно удоволствие те започнали да придружават танцуването на Бога, като започнали да свирят на инструменти, като мриданги, панави и анаки. Те също направили дарове и предлагали дарове с песни, цветя и молитви. Пояснение. Когато полубоговете и другите обитатели на висшите планетарни системи разбрали, че Бог Кришна лично представил необикновена демонстрация на изкуството на танца, те незабавно дошли там, за да удадат своето служение. Танцуването става още по-приятно и красиво за гледане, когато е придружено от опитно свирене на някакви барабани и пеене и повтаряне на молитви. Артистичната атмосфера била така, била също усилена чрез дъждът от най-различни цветя върху Бог Кришна, който бил блаженно заед в танцуване върху главите на Кали. 28. Моя скъпи цари, Кали е имал 101 глави. И когато една от тях не се покланяла, Бог Кришна, който дава наказание на жестоките злосторници, тогава натискал тази глава, като я ритал със своя крак. Тогава, като Калия се приближавал към смъртта си, той започвал да върти своите глави и да повръща отровна кръв от устата и ноздрите си. Змията така изпитава изключителна болка и страдание. 29. Изхвърляйки отрова от своите очи, Калия от време на време се опитвал да надигне някой от главите си, която дишала тежко с гняв. Тогава Богът танцувал върху нея и я натискал надолу, на сила, за да
за да потъне под нозете му. Полубоговете вземали всички тези проявления като възможност да го обожават и него изначалната божествена личност с дъжд от цветя. 30. Мои скъпи цари Паркшит, удивителното, могъщо танцуване на Кришна победило всяка от главите на Калия. Тогава змията, като повръщала кръв от своите усти, накрая разбрала, че Шри Кришна е вечната божествена личност и върховният господар на всичко, на всички подвижни и неподвижни същества. Шри Нараяна. Така, в ума си Калия приел подслон при Бога. Пояснение. В тази 16-та глава, в 16-та глава на Кришна, върховната божествена личност, Шрила Прабхупад казва, че докато преди това Калия повръщал отрова, сега неговата отрова свършила и той започнал да повръща кръв. Така той бил пречистен от замърсяването на, в своето сърце и той, което се проявявало като отрова на змия. Думата смъртва, помняйки, е много важна тук. Съпругите на Калия били всъщност предани на Бог Кришна. И според ачарите, те често се опитвали да убедят своя съпруг да му се отдаде. Най-накрая, виждайки се в тази нетърпима агония, Калия си спомнил съвета на съпругите си и приел подслон при Бога. Шрила Вишванат Чакравати Такор обяснява, че Калия врагът бил традиционно врагът на Калия бил Гаруда, носачът на Вишну. Но сега Калия разбрал, че той се бил с противник, който бил хиляди пъти по-силен от Гаруда и който за това можел да бъде само върховната божествена личност. Така Калия приел подслон при Бог Кришна. 31. Кришна се гърба джагато ти бхаравасанам паршни прахара парирубна паната патрам. Когато съпругите на Калия видяли как змията се уморила толкова от товара на танца на Бог Кришна, който носил цялата вселена в своя корем, и сега Калия и как тези глави, като чадъри на Калия, били разпръснати от петите на Бог Кришна, те изпитали голяма болка с техните дрехи и украшения и коси, те се приближили към върховната божествена личност. Пояснение. Според Шрила Вишванат Чакравати Такур, съпругите на Калия били били отвратени от своя съпруг заради демоничните му дейности. Те си мислили, ако този атеист е убит от наказанието на върховната личност, тогава нека да бъде убит. Ние ще станем вдовици и ще бъдем заети с обожание на върховния Бог. Но когато жените забелязали изражението на лицето на Калия и другите му телесни черти, тогава те разбрали, че Калия наистина е приел подслон при Бога в ума си. Виждайки, че той проявял симптоми на смирение, съжаление и съмнение, те си помислили, вижте колко щастливи сме ние. Нашия съпруг сега стана вайшнава. Затова ние трябва да се опитаме да го защитим. Те почувствали привързаност към своя съпруг, който съжалявал и с голямо притеснение и голямо притеснение, тъй като той бил в това тежко състояние. И така заедно отишли при Върховния Бог. И сега ще започна да му дават молитва.
някой от тази предния? А, в предния живот не помня, но преди това се спомня история, каква беше, защо отива в Вриндавана и защо Гаруда не го, смисъл, не може да го докосне, имаше някаква благословия на Кали. Значи Гаруда не може да го докосне, но той поради тази благословия не можел да живее в Вриндавана. Гаруда минал на Земуна, да. И ядял, обаче, ядял се, че риби, някакъв мадрец. И беше притеснил един мадрец. Да. И мадрецът беше прокалнал. Да. Да не може да минава на тази река. Да. Точно на тази река. Да. И всъщност Кали е точно там. И се възползвал от това. Аз си мисля разликата всъщност между обикновените отрицателни емоции, тези, които са от духовната отворна. Да. Мен, например, скъп и човек само отрицателното го изживява. Да. Той изглежда там, въпреки че е скъп, той е като светла тъга, през която вече като контраст на нея ще усилва още повече. Не бих скъп. Да, но добре го каза, светла тъга. Всъщност, наистина, те са били покрусени, обаче, понеже се мислят за Кришна в този момент, едновременно има чувство на страдание, на болка силна и на блаженство от това, че са погълнати от мисли за Кришна и го виждат. Но те са се усещали, всяка живота ги напуска, защото са си мислили, че е край. Па не са там от дупки те са освободени, че нямат материални емоции. Но духовните емоции се включват всичко. Цялото разнообразие. На радост, гръб. Да. Джа. Шимат Бхагаватам ки джа.